А мислиш ли, че в очите на съквартиранците ти самия си добър баща? Не знам, трябва те и да питате. Ще ги питаме. Може да бъдеш сигурен. Не се и съмнявам. Добре, Ели, ти какво смяташ, че не му достига според теб на Боян, за да не бъде определен като добър баща от всички в къщата? Ами по същите причини. Това, че ги навиква за всяко тяхно действие и ги стресира по някакъв начин. И това им влияе на психиката, според мен. На децата? Да. Ясно. Между другото, прави ми впечатление, че ти въпреки възрастта си имаш нюх за хората, за всеки имаш някакво определено мнение. Мисля да видим още една твоя оценка със следващия въпрос. Въпрос номер 3 за теб, Ели. Смяташ ли, че Христо от семейство Трифонови изневерява на съпругата си Корнелия? Да. Маленка, брат. Вашият отговор е... Няма само да съм това. Истина. Малей се. Аз си мисля, момичето. Ладно се, че ни питаха за външното от тебе. Това беше третия ви искрен отговор. Още 3 ви остават до края на това първо ниво. Интересно ми е да разбера въз основа на какво мислиш така, Ели? Ами, Христо е един привлекателен, хубав мъж, така че е нормално. Тоест ти смяташ, че е абсолютно нормално, щом има мъж, който изглежда добре, той да изневерява на жена си? Да. Това е интересна теория. Предполагам, че не много хора ще се съгласят с теб, но е готино, че ти си искрена. Видя ли сега какво прави мъжът? Не бе, той си нейно мнение, не значи, че ти. Ти ако се връзваш от тия малките кучки. Това е нормално да го правиш. Това е женски нюх. Няма да къл глупа. Дидо, ти какво мислиш по принцип за жените, на които мъжете им изневеряват, а те обаче гледат да си мълчат? Знаят за това, но си мълчат. Слаби жени, слаб характер. Ме ти къв зила. Значи, виж, моята жена е силен характер, аз затова никога не съм изневерял. Добре. Виж публиката как се зарадва на това, което казваш. Ти изобщо имаш ли жена, бе? Муха. Добре, Ели, ти какво би направил? Окей, в момента няма детектор, не може да го проверим. Добре. Но, Ели, ти какво би направил, ако заподозреш, че един мъж те лъже, независимо дали е Давид или някой друг, и си ляга с друга жена, освен с теб? Не би го допуснала. Не би го допуснал? Не. Ще го разкараш веднага? Да. Ясно. Дидо, ти често ставаш обект на критики от мъжете в къщата заради подчиненото си положение към Елеонора. Николай те наричаше дори моето момиче заради твоята мекушавост, или може би заради това, че го гледаше с очите на Давид, който гледа гиганта Голиат и се чуди как да го пребори. Между другото, да ти кажа, библейският Давид побеждава свръхчовека с една обикновена прашка. Не знам дали знаеш тази подробност. Аз с думи го победих. Победи ли го? Ме разбира се. Тъкмо ще да те питам, кое е качеството, с което може да се наложиш над него? С устата, разбира се. С устата. Добре, окей. Аз предлагам да видим мнението си за още един от съквартирантите. Въпрос номер 4 към теб, Дидо. Смяташ ли, че Радослав от семейство Петрови е мъж под чехъл? Определено, да. Като него. Сладурич. Вашият отговор е... Истина. Ако трябва да бъда честен, това определение взе да става много популярно в къщата. Здраве да е, всеки си има мнение да говорят и това е. Не, виж, понеже пред детектора ти самия признаваш, че си мъж под чехъл. Общото между теб и Радослав е, че и на двамата жените ви са тези, които правят парите вкъщи. Нали така? То там идва всичко явно. Това ли е? Ето, това е интересен въпрос. Това ли е основното нещо, което прави един мъж да бъде под чехъл? Че жена му изкарва парите? Не е точно това основното, ама е едно от основните. Другото е характерите на двамата. Тя е с по-силен характер от мен, аз съм така по-мекичек, нормално е. Мекичек. Ели, като почне да търсим някакви прилики, да ти кажа, че между теб и жената на Радо Анжелика също има общи неща. И двете изкарвате пари основно чрез тялото си. Ти танцуваш, а тя позира. Искаше ми се да попитам, защо жени като вас свързват живота си с мъже в такова подчинено положение, така да го наречем, като Радо или Дидо? Нарочно ли си ги избирате такива? Не, определено не. Случайност? Да. Както каже един мой приятел, поредицата от случайности вече не е случайност.
Може, да, то май така става. Ами, така се е случило. В смисъл, искаш да ми кажеш, че не мечтаеш... Малко повече. Защото на мен ми се струва просто, че мечтаеш за един мъж, който да командваш и да си бъдете в такава връзка, каквато видяхме в къща. Ами, преди да, но сега вече определено. Сега вече ти си иска някой, който да е по-мъжкар, така ли? Ама ти голяма разлика с него. Как ние с тебе обичаме се и решения вземаме заедно, така ти не подчех. Добре, като стана дума за Радослав, предлагам да видим и следващия въпрос, който е към теб. Въпрос номер 5 към теб, Ели. Подозираш ли, че Радослав от семейство Петрови има хомосексуални наклонности? Смяташ ли, че Стоян от семейство Шопови е по-привлекателен от мъжът и Давид? Да, е много ясно. Да. Смяташ ли, че Боян от семейство Милеви е добър баща? Не. Смяташ ли, че Христо от семейство Трифонови изневерява на съпругата си Корнелия? Да. Смяташ ли, че Радослав от семейство Петрови е мъж под Чехов? Зелено, да. Въпрос номер 5 към теб, Ели. Подозираш ли, че Радослав от семейство Петрови има хомосексуални наклонности? Не. Не. Вашият отговор е... истина. Ето, виждаш ли? Тя каза не, което е готино. И аз така мисля. Добре де, аз винаги съм се чудил, една жена може ли от пръв поглед да прецени дали един мъж е гей? Не. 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 Добре, ти конкретно как възприемаш поведението на Радо в случая, когато развеждаше жена си като мечка из къщата и караше са квартиранците да й пипат силиконовите гърди? Кога е карал пък Радо, бе? Как го възприема? Той е свободен човек. Свободен човек? Да. Абе да ти кажа, всички се водим свободни, ама едва ли на някой мъж му е много приятно и много леко да води жена си и да гледа как някакви други мъже пипат по гърдите. Да, реално като се замисля, така, тия неща ги видях след това и така като се замисля има нещо, но първите ми впечатления не бяха такива. Абе те просто са си по-разкрепостени хората. Да, какво да направиш? Имаш ли подозрения за други мъже в къщата, че са скрити хомосексуалисти? Питам те, защото Анжелика, например, докато гледаше втория епизод на нашото предаване, каза, че Цецо е гей и би се насладил на всеки мъж в къщата. Как започна? Ами това беше повлияно, може би, когато видя брат му. Аха. Да. Но ти нямаш подозрения за други хора? Не. Добре, Дидо, айде да те провокирам малко. Ти ако беше жена, кой от мъжете в къщата ще си харесаш? Христо. То Христо всички го искате, бе, братче. Аз не. Не? Не. Добре. Ти кой искаш? Никой. Да, то при тебе ти всички ги имаше, които трябваше да бъдат вътре, ти пак никой не пожела. Цирка. Ставаш ли? Като цяло? Едва ли краката са паднали, май. Пей, мухлюв. Видяхте ли как са го изкарали навънка? Всичките мъже в краката на... Не, Добре, да не забравяме все пак, че Дидо е мъж, така че какво мислиш за жените в къщата като цяло? На външен вид само жена ми става, другите... Аз предлагам да проверим това твое твърдение през един въпрос. Минаваме нататък. Въпрос номер 6 към теб, Дидо. Смяташ ли, че Ели от семейство Козмови е привлекателна жена? Не. То се мен ма слагат на топа на устата. Вашият отговор е... истина. Мисля си, че знам защо отговори така. Спомням си, че по едно време в къща ти каза, че дори да се разделиш с Елеонора, следващата ти жена, извинявай, грешка на езика.
Следващата ти жена ще бъде най-вероятно модел, а пък